и непознато място са танцували танц молебен за дъжд. 24 часа по-късно имаше дъжд. Сега ще видим какъв танц ще изтанцуват. Представяме ви, госпожи и господа, един незабравим спектакъл, подготвен от Тимор-Лесте. Демократична република Тимор-Лесте, в превод Източен Тимор, островна държава в Югоизточна Азия, някъде между Индонезия и между Австралия. Оттам идват те. Столицата на страната е град Дили, откъдето са и нашите гости тази година. Държавата получава своята независимост много скоро, на 20 май 2002 година, след продължителна колонизация от страна на Португалия. Официалните езици са португалски и тетун. Всъщност няма значение какъв е официалният език на страната, защото културна асоциация УЕИКО, УЕХАЛИ владее до съвършенство универсалният език на изкуството, на тялото, на танца, на музиката. Така, да видим какви танци ще има и да видим какво ще се случи утре. Танц Кайсибалата произхожда от община Викеке, където и да се намира тя. Административен район Латулалари. Историята на танца Кайсибалата започва в малкото село Кайсибалата, много хубаво село, разположено в централната част на Латулари и е заобиколено от много високи планини. За Кайсибалата, едно красиво село, където хората живеели в единство, мир и просперитет, става дума в този танц. В миналото, когато пътешествениците пристигали в селото, селените ги посрещали с танци и песен. Танцът е създаден с цел да приветства по подобаващ начин посетителите или гостите, които идват в родственото място. Да значи, танцът е за приятелство, връзка между публика и между гостите от Източен Тимор. Нека да ги посрещнем от аплодисменти.